Здравейте! Стартирата най-ранната фаза от квалификациите на Шампионската лига с двубоя Трепене срещу Брейда Блик. Трепене от Сан Марино срещу Брейда Блик от Исландия. Малко по-интересен е форматът на тези двубой. Набързо го казвам. Трепене Брейда Блик. В другата двойка играят Атлетик клуб Ескаладес срещу Будущност Подгорица. Победителите от тези два двубоя се класират на нещо като финал, а крайният победител продължава напред в първия квалификационен кръг, в който вече са познатите отбори, сред които Лудогорец. Тоест тук имаме един матч на неутрален терен, Трепене срещу Брейда Блик на 3,5 гола, защото смятам, че тук ще има голове. Много съм почти убеден, че Брейда Блик ще победи в този двубой, но просто ми се иска да има повечко голове. Имайте предвид, че на двубоята на неутрален терен. Атлетик Ескаладес срещу Будущност от Подгорица, матч от най-предварителния първи, т.е. предварителен кръг квалификацията за Шампионската лига. Вече разказах, но накратко ще обобщя. Тези два отбора, Атлетик Ескаладес и Будущност, ще определят победител. Победителя от другата двойка, Трепене Брейда Блик, също ще се класира напред. Като двата победителя от тези две споменати от мен двойки ще играят помежду си. И вече крайният победител ще се включи в същинския първи квалификационен кръг на Шампионската лига. Тук Борушност е категоричният фаворит, шампиона на Черна гора. Дори смея да твърда, че съвсем скоро Борушност или следващия шампион на Черна гора ще прескочи този най-леко унизителен първи, т.е. той не е първия предварителен квалификационен кръг. Тук играят 2 и над 2,5 гола, т.е. победа за Борушност плюс с над 2,5 гола в двубоя. Така че успех от мен! Нидерландия срещу Грузия в Европейското първенство до 21 години. Изненадващо или не, един от домакините Грузия води в своята група, като това са последните двубои. Води с 4 точки, Нидерландия има само 2. Така че ако алетата не искат да се сбогуват с турнира още след груповата фаза, преди елиминациите, трябва да спечелят на всяка цена. Затова аз тук ще играя единица в полза на Нидерландия, макар че грузинците явно са устремени поне да прескочат групата, като един от домакините, пак повтарям, те се представят наистина впечатляващо до момента с равен и с победа с 4 точки, оглавяват класирането, но смея да твърда, че тук Нидерландия ще спечели двубоя. Една права колонка за вторник, 27 юни, която включва 3 мача от Европейското първенство за младежи до 21 години. Португалия, Белгия, гол-гол. Тук играе голове в двете врати. Испания, Украина. И двата отбора вече се класираха за следващата фаза, имат под 6 точки и ще играя тук един андър. Смятам, че няма да има много попадения. И третият двубой е Нидерландия срещу Грузия под 2,5 гола. Тук вече споменах в сингъл прогнозата си, че Грузия води в групата, а Нидерландия е само с 2 точки. Дори и Нидерландия да победи, както съм дал, смятам, че ще го направи с по-минимален резултат. Това от мен, успех!